Вече съм в Аликанте, откъде ще пътувам за Малага и от Малага за София със самолета. Приключението приключи успешно, живи сме, здрави сме, но имаше сериозен инцидент накрая, за който сега искам да ви разкажа малко. Всъщност с Питър слезнахме сутринта към 11 часа, може би, да заредиме тубите с бензин, за да има той бензин, тъй като той ще продължи към Гибралтар. По пътя на обратно се раздуха много силен вятър, който всъщност предизвика яхтата да слезе много надолу, т.е. към плажа. Супер много се приближи към плажа, което много ни изплаши. Качихме се на лодката, започнахме да вдигаме котва и се оказа, че котвата се умотала, заклещила около един буй. Минахме отляво, после минахме отдясно, така опитахме се да изкараме котвата, но това въобще не се случи. После единственото всъщност, което можехме да направим, е да сложа маската или аз или Питър, в случая аз, да се гмурна, да видя по какъв начин се е умотал, за да се опитаме по този начин и да размотаем. В видеята, които след малко ще ви покажа, се вижда много ясно, че се е получил един ужасен възел, който ни принуди да потърсиме помощ от всъщност местната охрана и въобще хората, които отговарят за марината, най-близката и главната марина. Всъщност поискахме да ни изпратят водолази, които да развият котвата и въобще да успеят да ни освободят от тази ситуация. За огромно съжаление обаче се оказа, че те нямат кой да ни изпратят за помощ. И тъй като времето ме притискаше, Питър ме качи на денгито, закараме до Алмейра, което на практика са просто няколко метра до самият плаж. Оставиме, а Питър го оставих той да се оправя с тази ситуация. Това, което той ще направи, е просто в утрешния ден да се обади отново на телефоните и да опита да намери отново хора, които да му изпратят водолаз, който да развие котвата. Дано се оправи, аз ще му се обадя утре да видя докъде е стигнал, но в общи линии пътуването беше брутално. Беше колкото яко, толкова е гадно. Яко, защото видях супер много места, хванах риби, които не бях хващал никога, научих се на навигация, която ми беше най-интересно всъщност във ветроходството, как се ориентират, въобще не е сложно, буквално все едно караш из София с Google Maps. Сега сложно ще стане, може би, ако нямаш ток и интернет и GPS, въобще никаква електроника на лодката, но в нашия случай беше доста елементарно. Неприятно беше заради непрекъснато клатене, даже в момента докато седя и направо ме клати и леко ми се повдига. И заради хигиената, това са неприятните неща в малките ветроходни лодки, които са кофти. Но като цяло преживяването го препоръчвам на абсолютно всеки, който има афинитет към ветроходните спортове, към риболова, към пътуването, защото пътуването с една такава лодка, с една такава яхта, голяма или малка, няма никакво значение, е истинско пътуване, защото може да спреш всяка сутрин да се будиш на различно място, да видиш различно място, да запознаеш се с различни хора. И не е като с самолета. Да, самолета прелиташ над някакви места, да, ама ти ги виждаш от високо, не виждаш хората в тях, не успяваш да помириш миризмата на града, ароматите, храната, всичките тези неща. Доколкото с лодката пътуваш 6, 8, 10, 12 часа до новото място, слизаш, разглеждаш, качваш се обратно и на следващия ден продължаваш. Или ако имаш време, си седиш колкото искаш. Много яко. Благодаря на Питър, страхотен пичага, доста екстровертен, много обича да говори, много обича да разказва. В заключение, ако искате и вие да си направите едно такова пътуване, това е общо групата, която успях да намеря, човек, който да намеря Питър всъщност, който ме качи на своята яхта. Влезте, напишете си публикация, къде сте, къде искате да пътувате, силно ви го препоръчвам и успех!